И здравейте, маняци! Искахте видео да разгледаме Е-класата Дубове 211, която, както и Е-60, в момента са много популярни и са си преки съперници. Ето, дайте да отворим една аутодата набързо да прехвърлим моторите. Както знаете, почват от Е-200 CDI с 122 коня, но това за мен е изключително слаб мотор и не е подходящ за това купе, така че почваме от E220 CDI налична сръчна и с 5G Tronic. 5G Tronic като цяло е много здрава кутия, слагате на почти всичко, така че едва ли ще си вземете такъв Мерцедес с ръчна кутия. Тъй като се предполага, че търсейки E-класа, вие ще сте повече насочени към комфорта, към изживяването в това да сте в Мерцедес все пак, усещането да си в Мерцедес, рядко ще тръгни купувача на Мерцедес да търси ръчка, но все пак ако е по-слаб мотора е възможно това да се случи, така че всичко над тези коне най-вероятно ще бъде избирано като автомат. Днес ще си говорим за дизелите. 5G Tronic е изключително здрава кутия, както ви казах. По-нататък от 2005 почва да излиза и 7G Tronic, в фейслифта главно ще я намерите, но 7G Tronic е по-чуплива кутия, казва, че повече проблеми създават. Така че 5G Tronic, това е здраво куче корал. Продължаваме нагоре с дизелите. Знаете, E280 CDI с 177 коня. Днес ще гледаме за E280 CDI, E270 CDI. Както знаете, E270 CDI го слагат изключително много купета. И това е един легендарен мотор, доказал се като милионник, като възможности да изкара 1 милион километра. Този мотор е 5 цилиндров, а след това става 6 цилиндров в E280 CDI, където става и 190 коня. След това имаме E320, 6 цилиндров, редови мотор с 204 коня и 5G кутията. И вече ако искаме 7G фейслифт, това мотора вече става V6, фейслифта е от около 2006 година. Модела се произвежда от 2002 до 2009. И това всъщност е и мотора, който често в днешно време избират, или V6 224 коня или 204 коня. Ще си говорим за двата мотора, ще пуснем търсене и за двата, съответно има и 4x4 Formatic версии в комбинация с тези кутии. Както видите, новия мотор го има и с 5G Tronic и с 7G Tronic, т.е. и с двете кутии го има като опция и естествено черешката в дизелите, стария V8 400 CDI с 5G Tronic и новия, който за мен е доста по-добър и като мощност виждате, това е Blue 700 Ньютона 6.1 до 100, изключително бърз автомобил, но отново повече към комфорт, отколкото нали, към някаква състезателна нагласа, но все пак V8 с турбо дизел, но все пак V8 дизел в лек автомобил, било то и E-класа, е много готино, ако имате възможност да поддържате такъв. Така, хайде да се насочим сега към избора и търсенето на автомобил. Както казахме, днес ще гоним Mercedes Дубове 211 като един актуален модел. Между другото, Дубове 211 е със значително подобрено купе от към ръжда, тъй като Дубове 210 при това доста често ще ги виждате ръждиви. Тук защитата срещу корозия е на доста по-високо ниво, така че доста по-рядко ще се случи да видите такава. И ето ще си избера от E270 до E320, защото това е най-масовия избор. Може накрая да погледнем и някой V8, но нека за сега се спрем до тея. Ще изберем дизел. Само ще вметна, че ако търсите бензин или E240 или E500, това са коравите мотори, като е пестен, знаете какво животно е V8-ка. Куче кораво. Естествено автоматично ще избера. И ще искам година. Значи тези Дубове 211 са отрицателно известни с това, че имат проблеми електрически доста повече от предшественика си. И то главно разни SRS, лампички, ABS модулчета. Естествено, ако е извъздушно окачване, което ще го намерите с екстра Airmatic, проблем е естествено с възглавниците, с компресора. Естествено, спирачките тук са реализирани с една допълнителна помпа SBC, която често също създава проблеми и обикновено на 5-10 години има нужда от подновяване или рециклиране.
като това е един от най-страшните проблеми всъщност на модела. Затова те почват от 2002, но аз ще започна от 2004 да гледам, за да оставя 2 години, време в което евентуално такива проблеми са били отстранявани. И 2009 е крайната дата. Ето това е за мен добрия диапазон, като ако сте окей okay, имате пари за фейслифта, ще ви посъветвам да си вземете след 2006 до 2009, тъй като във ето този диапазон всички е такива проблеми намерени е тук, са се опитали и са ги отстранили. Така че това е златната среда за избор на такъв автомобил за мене. Естествено, ако търсите 5G-то, най-вероятно няма да го намерите в този диапазон, който ви казах, но вече зависи спрямо това какво вие искате. Естествено, като е Мерцедес, трябва да е седан за мене. Комбито може да носи много, но за мен не изглежда добре. И аз не бих си купил Е-класа комби. Така, продължавам и хайде да си търсим Е-класа, да видим какво можем да намерим. Естествено, ще ги подредим по цена, както винаги правим. И ще започнем да разглеждаме. Първо ще видим какъв диапазон ни предлага, отколко до колко можем да имаме Е-класа. Виждате от 3500, 4000, само извинявайте да изберем и вулан ляв, да няма недоразумения. Значи от 4000, грубо казано, започват Е-класите и слизаме надолу, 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 колко имаме 230 обяви, това е доста горещ автомобил. Тоест имаме доста предложения от него. Имаме, можем да кажем, до 15 000 лева за фейслифт 2009, напълно нормално. Вижте какъв широк диапазон имаме за тая Е-класа. Тоест има Е-класа за всеки, дето се вика, и с мотори за всеки. Така, и започваме да гледаме. Хайде да видим най-ефтиния. Естествено 270-ки 5 цилиндрови ще намерите от първите години най-ефтино. Но тази е с обратна дирекция, както видяхме. Така, ето вижте една нововноска. Естествено може да очаквате нововноските да са по-ефтини. Но, нали, естествено тази доста захабена изглежда, измита, но някакси няма толкова вид. Продължаваме нататък с една от 2005-та. 177 коня. Това е най-достъпният вариант е да си вземете 270, който с ремап от 187 спокойно минава 200 коня. Става 200 и няколко. Тук обаче вижте гърмяна ербега. Вижте как е спукан вулана. Иначе цялостно има някаква визия количката, но и тази не бих я препоръчал. Продължаваме. Нататъка. Авангардче. Авангард е най-високото ниво на оборудване. Обикновено е и твърдо, по-твърдо, по-низко окачването, по-спортно. Знаете, има елеганс, класик. Вижте, тук имаме вече кожен салон светъл. Според мен една Е-класа трябва да има доста екстри, все пак сте в Мерцедес. Както виждаме има и парктроник, автоматик, тук с навигацията. Има кантари в седалките, могат да ви дават проблеми и лампи да светят заради неработещи кантари. Обикновено, ако е с въздушно окачване, отзаде има проблеми. И ще познаете, че е легнало и не се дига, ако не работи компресора. Или пък ако компресора работи твърде често, също значи, че има някъде течна въздух. Иначе Е-класата е много солиден автомобил. Абсолютно за хората, които искат да се чувстват много комфортно и готино, все пак Мерцедес си е Мерцедес. Спорта и обратната връзка от вулана естествено е по-малко, отколкото при E60. Т.е. хората, търсейки повече спортна насоченост седан, бих се ориентирали към E60, но с по-дървена возия, разбира се, от Мерцедес, където там им е силата. Хайде да видим и първия е 320 с Agem G-Tronic за 5000 лева. С перфектен мотор и кутия според собственика. Но вижте, има забележки тук. Там е по боята. Не може много да се види от снимките. Може би затова човека е пуснал толкова ефтино. Честно казано, бягайте от съмнително ефтини обяви. Да не си губите времето. Виждате, още сме на 270 CDI. Даже не сме стигнали до 320. Ето вижте една Е-класа с този мотор. Това е много добър баланс между здрав мотор, лесен за поддръжка и в същото време много добър разход на гориво ще ви дава този CDI мотор.
А с рема плесно може да стигнете конете до 320, където виждате за 5000 лева и се движите в Мерцедес и си гледате мерника. На Мерцедес ти много им е готино, като сенеш зад вулана, че гледаш е този мерник и сякаш ги целиш отпред. Това е много гот. Ти създава някакво готино усещане отвътре. Вижте, тук имаме даже и с AMG пакет. Цяло 270-ки и с бурбол. Имайте преди, че някой ще са и с наредените фейсове. Той ще, сало спусите. Тая 2004-та, очевидно нареден фейс отпред. Ще познаете фейса по една по-остра муцунка. Тогава говорих за тази помпа, която е на спирачките. Тя има определен брой използвания, примерно 200 000, 300 000 натискания на спирачката. И се изхабява, просто толкова и ресурса и трябва да бъде рециклирана. Така че, освен това, следете по нея за разни бележки. Някъде бях срещал, че ако има жълта бележка на нея, тази е с твърде базов салон, ако има жълта бележка, примерно на нея, може да е била подменена. Някакви дати, ако има по нея, също ще е добре. За мен е перфектният такъв, ще бъде или бял, или черен. Не, че няма и други готини цветове. Този има теглиш. Захабени бяха и копченцата по вулана. Продължавам нататък. Виждате, има в ниската гама между 4, 5, 6. Добре, да кажем на 6 може да си намерите приличен Мерцедес. Не е нужно да се изхвърляте много, за да вземете нещо добро. Вижте, 2,6 сме вече. Точно преди фейса, с 204 коня. Който е редовия, казват, че слагат, само че тук имаме щета, казват, че слагат и лоши снимки, но пък е регистрирана. Че слагат V6-ка с цел първо да подобрят разпределението на тежестта, тъй като дългия 6-цилиндров редови взема много място, много е дълъг и не мога го пъхнат в ML-а, който е следващия. Освен това, от гледна точка разпределение на тежестта, както ви казах, спестяват килограми, ще отправят V6-ка вече алуминиев. И айде го видим това брабус. И освен това, там и заради разни други безопасности на пешеходци и така нататък и на пътници, също бива слаган брабус. Само дето е минала покрай брабус. Да, с такива изпълнения на гласени често ги подминавам. Чистим не... Както винаги търсим нещо чистичко, нещо по-небутнато, нещо по-близо до заводското или с много приятни примерно работки. Вижте, черен е 320 със светъл салон. Ето ви един не лош Мерцедес. Естествено, нормално си оглеждате за течове отдолу, за ръждина, праговете на калниците, оглеждате вътре в багажника, резервната гума и така нататък. Както и за проблеми при студен старт. Веднага ще видите, ако пуши, мирише на сурова нафта много. Тресат обороти, ако е студен, обикновено в автокъщи, като са. Но ето това е един готин, който е 280 всъщност, 3.2 CDI. Той го е така го е написал, за да мога да му отварят повече обявата. Така, продължавам надолу. Вижте, почва да се появяват и тъй като 2.8 вече е тройка, нали? Той затова така го е написал. Но почва да се появяват 7G-та. Внимайте с 7G-то да не блъска, плавно да слага втора, първа, като намаляте, нали? Да няма някакви резки удари. Естествено ще отворя и един бял Мерцедес, както в едноимената чалга песничка. Ето вижте бял Мерцедес. С вулана му е сложено това на това. Еми, приличен е сега. Не е идеален, но е приличен. Просто все още сме в ниския ценови клас. Продължавам надолу да видя нещо по-така намазаничко, по-запазено. Дайте видим на 7000 лева какво почва да излиза. Ето вижте. Редовия. Между другото, редовите шестаци с 204 коня се правят много от към тунинг. Има правени такива до към 400 коня, на 300 и малко коня си държи моторчето. Буста става много висок, но и мотора става много приятен. Освен това с ремап, знаете, стигате 260-70 коня спокойно, без да я претоварвате. Продължавам надолу, за да видя, видяхме 270-ки доста, че има много голям избор. Ето, дайте да видим, над 7 вече почват
204 коня. Един много здрав редови мотор, който конструктивно най-вероятно е доста по-добър от V6-ка, който вече е алуминиев. Най-малкото редовите мотори са доста здрави, поради това, че няма ъгъл самия мотор. Ето вижте една хубава. Поне визуално. Вижте и катализатора дали е там. Това ще е добър бонус към емисиите, които ще давате после. И регистрацията е в CAD. Продължавам надолу. Както виждате, вече се напълни с всякакви варианти. Нещо, което да ми хване окото. Я да видим тази 280-ка, която вече трябва да е V6. Да. Ето, само че е с стандартния салон. По-базово. Нормално е, нали, като е по-малък и мотора да се е купили по-базова. Като екстри. Това му е хубавото на по-големия мотор, че взимат с повече. Много често Мерседес са или сиви, или черни. Нали, общо взето. Няма много мърдане от този цвят. Пък какво да е, няма да е жълто я. Ето един черен регистриран. Изцяло черен. Малко твърде класическо, но някои обичат черни салони, черни коли. Продължавам надолу. Ето виж, човека е написал на 187 000 реални. Това ако е истина, направо знаете колко му е ресурса, както ви казах, на този мотор. Това направо може да си ударите газа в тавана, ако някъде успеете да докажете, че са толкова километрите, въпреки че много се съмнявам за дизел в такъв круизър. Това са километрите. Та да, много пъти съм чел, дори и E55 AMG, че, нали, в W211, че чисто от към управление е доста неактуално към тези години, т.е. няма обратна връзка много, купето, нали, съответно не може да очаквате да е твърдо изтегнато като BMW, но тук се залага на комфорта, на бързината, разбира се, отново може да ви носи изключително бързо междуградско да ви придвижва, но просто го прави с финес, без онова рязко влизане в заводите, което е, нали, с агресия и без чисто спорното усещане, което постоянно се опитвате да изпитвате в една, примерно E60-ка с спортно качване. Просто тук нещата ще бъдат едно ниво повече към комфорта, с по-малко фидбек, обратна връзка към водача. Така че разбрахте какво имам предвид. Ако търсите повече комфорт, визия и все пак Мерцедес, да кажете караш Мерцедес и да усещате как карат този Мерцедес, е тогава за вас е именно E-класата. E-класата сега, разбира се, не е като E60 да е лъзгащ тук там е, нали? Много рядко ще види някой с E-класа, освен AMG, да е плъзга по улиците. Просто не е такъв тип автомобил. Естествено, качеството на материалите вътре е, може би, по-добро от на BMW, но зависи. Някои пък копчета доста бързо се изтъркват от тези години. Казват, че това не е златния период за Мерцедес всъщност, тъй като те са имали доста проблеми тук финансови по това време и еската като са правили. Така че са спестявали тук там и те от материали, няма как. Не е като старите мечоци. Но пък тук имаме и много екстри вече, много нововведения, няма нищо общо с стария модел. Ето това е готин цвят, нещо такъв е никало сиво. 177 коня ще го видите да преобладава, тъй като това е един от най- така масовите. Този салон много е готин. Много ме кефи. Хем е луксозен, хем пък не е типичната кожа. Ето вижте за 8200. Тук има един много приятно, добре оборудван. С екстри. Да, както е и написал човека, трябва да знаете, че двигатели са с вирига. Няма никакви проблеми с виригите им. Особено на редовите, там направо никакви ядове няма имате. Ето един 320, 204 коня. Във времето този чугунен 204 коня мотор съм сигурен, че ще му се дига цената, тъй като все пак е чугунен. И във времето има повече стойност, освен това е редови. Казват, че V6-ка е доста, нали, във фабрично състояние. Вече е 224 коня, доста по отговаря на педала, нали, доста по-приятен, динамичен се усеща, нали, в фабричното състояние, но вече ви казах кои са, нали, предимствата.
Въпреки, че за V6-ака през там 2004-та, като си правили изпитанията, някъде бях прочел, че всъщност в Тексас ли къде, три Мерцедеса са ги карали 100 000. Не знам как е било поставено изпитанието, но 100 000 мили са минали със скорост 200 или някакси са симулирали този тип натоварване с 220 км в час и нищо не им е станало на двигателя. Представете си колко здрав мотор е това. Освен това са правили, мисля, че тестове на тая класа от Париж до Беджинг, пак тогава, като се разработвали. И за 8500 мили по гадни пътища нищо електрическо не се е развалило, нито пък по мотора. Ето със светъл салон, много ме кефят Мерцедес, да си вземеш тъме Мерцедес със светъл салон. Е 320. 204 коня. Като цяло, е това е класика, е това е един готин автомобил, който да, бих имал, но може би все още не съм на този етап да карам някакси толкова, нали, култивиран, чисто някой казва чичарски автомобил. Иначе е много як. Сигурност да гледаш емблемката отпред, особено ако си и със E500 или E320 с генерацийка и ремап и да му слушаш и звука, страхотия. Ето вижте тая готина, с готина джанта. Само ето кълъв малко. Не го одобрявам. Но иначе джантата пипнат. Годен великотърновски, макар и с по-слабия мотор. Както ви казах, по-често ще ги виждате тях. Ето и едно V6 със 7G, като разликата е малка, там 1000-2000 лева от другия. Даже ми толкова няма, но пък салона е базов, нали? Почваме да влизаме в по-новите. Ето вижте как изглежда V6 така вече. И тези се правят, разбира се, но, нали ви казвам, 7G-то го водят по-чуплюво. Някои майстори много го мразят и го плюят. Вижте, вижте, това вече е 2007 и ясно се вижда фейслифта на предната броня и като цяло на предницата, на решетката. Доста по-остра и отзад има разлика. Стандартен салон. Лоста, разбира се, като е със 7G-то, ще видите как и той е променен. Има разлика. Доста базов салон, но пък приятен на външност. 224 коня. Малко надолу слизам. Виждате, минахме на 8900, а още 204 коня виждаме. Тоест, изключително широк диапазон. Нали, ако искате много чиста версия, където със светло салонче, черен Мерцедес за мен, ето така би изглеждал един приятен Мерцедес. Имате и опция да ги сменяте ръчно, наляво-надясно, като бутите лоста, не като BMW напред-назад. Това е интересно. Авангард оборудване. Ето, това е един Мерцедес, който е готин. Между другото е 320. Този мотор може да ви гори изключително малко, между около 6 литра извън градско. Ако карате леко, 6 серия може би ще ви даде. А в града може би ще ви е около 10-ка, 11-ка, пък в трафика може и повече, към 13 да отиде. Дайте сега да видим този бял Мерцедес с хубавата джанта за 9000 лева. Помислете си, когато гледате някой така по-скъпичък, дали вие в крайна сметка няма да стигнете от това ниво, да искате така да ви изглежда Мерцеса и дали не си заслужава да доплатите едни 1000-2000 лева отгоре, вместо да се опитате да търсите някаква супер минимална цена. Вижте това Мерцес как изглежда. Сега технически не знам как е, обаче на светлинни години, като визия, спрямо Мерцесите, които гледахме. Какво е това? Вносът Албания. За първи път виждам обява вносът Албания. Това е направо много интересно. Да, е. Вносът Албания не съм си взимал, не мога да кажа нищо, но е изключително интересно да намериш обява от вносът Албания. Може ли нещо да се обърка? Вижте, това най-вероятно е с Ерматик. Вижте как са го навирили. Или просто, не знам, просто си е така. Можете да видите в екстрите, ако го е написал човека. Въздушно окачване, но тук не го виждам. Може би просто си е вдигната. Внимайте, защото и от тези вече има доста побългарени и отциганени такива, тъй като са си на възраст. Какво е написал? Обслужен, не знам си какво, 260. Ако намерите под 300 такъв и то реални излязат някъде на диагностика или в представителството, това ще е страхотна, наистина страхотна находка, тъй като има много ресурс този автомобил.
Ени и такива джанти, като сложите вече, съвсем по друг начин стъпва и визията е друга вече. Много добра алтернатива. Мерцедесите винаги са ме кифли колко много завиват. Примерно радиус на завоя на място е страхотен. Знаете, тя гумата, вижте как се накланя. Това е много интересно. Вече сме около 10 000. Видяхте, че на 7, на 6-7 почеха се появяват и добри оферти. Като не винаги разликата с 10 е толкова фрапантна като състояние. Така че в този диапазон е изключително широк, между 7 и 10. Спокойно може да си намерите вашата E-класа. Вече като искате нещо по-ексклюзивно или фейслиф държите да е след 2006, трябва да минете на над 10, както виждате. Почехме да минаваме над 10 за нововноски и някои регистрирани се появиха. Така че минаваме над 10 и да видим какво може да ни предложи пазара. Виждате, имаме и 2004 над 10. Явно това трябва да е изключително лимка. И наистина черна с джанта, макар и не оригинална, със светъл салон. Не знам за вас, но много са готини светли салони. Багажника на E-класата е изключително удобен и като това как се отваря и какъв просвет ви осигурява, и като размер много приятен, с резервна гума отдолу, както виждате, т.е. както си трябва, за да имате резервна. Отзад E-класата е много силна като дизайн, наистина страхотен автомобил. Отпред вече всеки се преценява, класическо изглеждаща. И е страхотна за дълги пътувания, да се плъзгате по пътищата с нея. Комфортно и сигурно. Така, дайте видим 2008 сега една. Ето вижте, тук има една. Тук има един екземпляр от 2008, който изглежда страхотно. С V6 е вече, разбира се. И ако видите това вътре, това е настройката на окачването, т.е. тя е с въздушно окачване, може и да я дигате, ако има лоши пътища. Това е страхотна опция, защото на въздух ще ви вози много по-приятно, но пък също време ще ви по-голям разход това, разбира се. Естествено имате и спортен режим. И при въздушното малко се намаля, разбира се, усещането от колата, като я засучите в някой завой. Но пак ви казах, тая кола не е направена да се кара така все пак. Не е това идеята. Да, бърза е. Може да я карате дивашки, но просто усещанията са малко по-претъпени. Това в никакъв случай не значи, че тя е нестабилна и така. Напротив, изключително стабилна. Но просто няма да се чувства правилно, ако употребявате по такъв начин. Ето, вижте тук. Те са направо, като ги видяте, и са някакво едно китайско изпълнение. Значи 420 CD, Formatic, Evo. Само дете написали и Ermatic тук, нали? Вижте. Evo е за Evolution, фейслифта така го означават, но много претруфено ми става, като видя такава дълга абревиатура. Ето, ако се търсите с черен салон, виждате вече на 10 000 и фейслифта, за мен това е златната среда в момента, макар че да са V6, нали, автомобилите, то да си потърсите такъв. Ако държите на стария или ще го тунинговате, по-добре вземете стария, хем ще ви останат и някой лев за тунинг. И ще може да я добутате. Не, че тези не стават за тунинг, напротив, и те са добри. До 300 коня лесно може да ги докарате. Виж, имате един страхотен бърз Мерцедес. Ето вижте, едно Ево черно на 11 000. Малко вече изглеждат старички самите табла, но винаги можете да си ги направите карбон. Те и при E60 си го има този проблем. И вижте тази. Много приятно вече на 10 взима да излизат много готини расови читави екземпляри. Тук виждаме 280-ка с джанта. Виждате, по-специална. Явно джантата е акцентирал човека. Да, вътре не са толкова добри снимките. Хайде да видим малко по-нагоре, ако имаме повечко бюджет, с кого може да се здобием. Ето, ако искате 4x4, има и форматик, да ви е комфортно. Човекът е писал, че му е семейен автомобил, притежавал го е. Ето, като видя някакво такова, нали, описание, често това е автомобил, който да погледнете, но вижте, това е преди фейса и честно казвам, цената е доста висока, така че добре трябва да се погледне. Все пак е пак 280, все пак. Но да, ценичката е доста висока, може би защото е пазена и човек си я цени.
Нещо от Штутгарт. Въпреки, че снимките са отвратителни, като продаваш Мерцедес, нямаш право на такива снимки. Абсурд ти кам. Как може да направи такива снимки? Снимани с картоф. Гледайте. Иначе черна изглежда не лоша колата, ама с тези снимки как да се довериш да я погледнеш? Продължавам надолу. Дайте видим и това фейсево. Вижте с готина джанта. Черен салон пак. Стандартно изпълнение. Еми вече тук на 10 работата е, нали, дали наистина да намерите нещо, де си заслужава. Или просто плащате излишно. Ето вижте тук един готин екземпляр, макар и нов нос. Ще изглежда много, много фабрично, много добре. Вижте къде има ръчната. Ето тук често, гледайте, бутончетата често са изхабени, просто пластмасата е по-низко качество и ако е на повече километри, по-употребявана, после си търкали пръстите в таблото, то ще забележите веднага. Вижте, 2004 за какви пари става въпрос, редови. Има керамика на него, положено, явно човек се грижи за външния вид на колата си. Но, наистина изглежда доста добре. Вече ако търсите 204 коня, но пък си търсите изключително читава. Въпреки че аз за тази цена, честно да ви кажа, бих си взел фейслифта, защото е изключително готин фейслифта. Ако не търся някакви коне на 300, фейслифта си ми е напълно достатъчен и си намеря, нали, читав мотор на истински километри. Както ви казах, мотора като цяло е здрав. Единствено 7G троника и ерматика. Това са нещата, с които трябва да внимавате. Добре покарайте 7G-то, защото прави някои странни неща. Дали включва всичките предавки, дали не ги отскуба рязко. Просто се уверете, че кутията работи добре, защото 5G-то е куче здраво. Обаче 7G-то не е толкова. Човека пише реални километри, вижте, на 260 000. Вижте в един по-интересен цвят. Наистина изглежда добре автомобила, въпреки че снимките не са върховни. И хайде да видим надолу, още растат цените, какво се променя толкова от Германия. Ако видите, знаете технически по-добре, но пък трябва добре да огледате за ръжди. Въпреки че този модел не ръждясва толкова, все пак добре я огледате, наистина вижте в какво състояние е колата, съвсем различно, личи се, че няма износено, просто тук цената вече расте, но и качеството е друго. Ето този автомобил изглежда много добре. И слизам още малко надолу, за да видя нещо по-ексклюзивно ще има ли, макар и много скъпо. Нали, естествено, ако Evo е то за 15 000. Трябва да е пълен с екстра за тези пари. Между тук има камера. Има готини джанти. Тук е поставена друга Android навигацийка. Регистрирана. Хубава е колата наистина. В максималния рейндж, но пък няма AMG пакет, което вече за тази цена може би е готино да има. Въпреки че то е изключително рядко, което вижте тук има една с AMG пакет. Изглежда добре. Доста даже. Пак 320, но 204 коня, вижте. За 14 000. Аз ви казах, че във времето този мотор запазени такива ще им растат цените. Ето вижте с старата, както ви казах, че се различават. 3.2 AMG, а? Редови шестак. Ето, ако искате да си я правите и да иземете една хубава основа, добре изглеждат, няма да и редите някакви пакети допълнително. И със здравата кутия, ето е колата. Ето това е 5G троника. Но пък 7G-то ще ви даде страхотни скорости на много ниски обороти. По-добра економия, разбира се, от това. Бърза смяна на предавките, макар и по-проблемна пък като ремонти. Няма пълно щастие. Хай сега, след като си разгледахме диапазона и видяхме, че можем буквално да намерим от около 7 до около 13 такава кола.
И на 7 може да вземем хубава и на 13, нали? Само че ще да речем по-нова или още по-запазена. Сега ще влеземе и ще видим какво може да ни предложи от топ рейнджа. Както ви казах, като при всеки дизел трябва да внимавате на 320-ките, въобще на всичките, да внимавате естествено за дюзи, дали равномерно запалват цилиндрите на студено, дали няма някакви пушаци в началото, особено като изрежете, като постои, като дадете рязко газ, дали нали, нещо не се усеща, че реално има проблеми с тези дюзи, главно от пресаспуха. Турбините са им здрави, като цяло няма ядове там извън нормалното. Хайде направо ще гледам 420 CDI да видим какво ще ни излезе. Виждате, това са Evo моделите и са доста редки, изключително редки дори бих казал. Имаме само над 14 000 такива. Но това, както ви казах, е черешката в дизеловия сегмент. Въпреки, че не бих я взел с тези джанти. Тук вече си имате Air Matic задължително. V8, задно предаване, страхотия и много мощност. Това с рема отива сигурно близо 400 коня, лесно ще го направите. И ще върви на гръм този автомобил. Е, това е един интересен автомобил, който и аз бих имал някой ден. Ето вижте и в черно, но цената си я държат. Ето вижте какъв огромен, огромен култивиран Велс Маг вътре с 700 ньютона плюс и 6,1 до 100 мисля, че беше този автомобил, което за размерите му е доста добре. Ето, общо взето се движат в този диапазон и да видим все пак и E400 има ли достъпен реално, но E400 като по-стария, като първия мотор и V8 просто внимавайте повечко с него, не че е лош, но съм сигурен, че при 20-ката нещата са доста по-добре. Ето вижте и цената го показва, че започват от 5000 лева. Като да речем, че си харесаме ето този. Да видим какво може да ни предложи. 260 конски сили. Мощността не е много за V8 тук, но пък е с 5G троника. Кутията, вижте, доста по-старо изглежда изпълнението, като е преди фейса. Така че и тук варират много. Ако все пак имате възможност и ви се кара V8 Mach Diesel, има възможност да си купите и по-ефтен, но внимавайте с дюзите, тук има доста повече неща, които да ви се развалят. И помислете дали 320 V6 или редови с ремап няма да ви даде достатъчно мощност и дали имате нужда от допълнителните коне и удоволствие, което ще ви даде V8, разбира се. Но ще дойдат и с повече разходи, данъци и всичкото както си му е. Освен това, тук е възможно, в зависимост на колко километра, да трябва да сменяте в някакъв момент верига. Знаете, при осмаците е по-често това. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. За мен това е страхотен автомобил, който вече е на много достъпни цени. Особено ако си намерите и фейслифта, който все още изглежда актуално, доста добре. А пък ако нямате бюджет, разбира се, и с добре запазена E320, 204 коня, за мен това е оптималното. Ако искате да търсите повече икономия и изключително ефтино за поддръжка, E270 CDI си намирате хубав екземпляр. Както видяхте, почват от 6-7 хиляди си има хубави. Ако имате гащи за повече, ако имате джоб за повече, взимате на 10-11, също има красиви екземпляри. И вече ако търсите макса, нова година, с билото с V8, видяхте, или с V6, но максимално запазена интериорно и екстериорно, вече отивате към 13-14. Общо взето така варират автомобилите. Благодаря ви, че изгледахте този клип до края. Надявам се, че се забавлявахте. Надявам се някой ден да мога да ви покажа такава и в моя канал като лична, за да мога да я покараме и наистина да усетим дали наистина е толкова зле в управлението и не се усеща, дали не е драйвър с кола, както казват, или е обратното. И на мене ми е много интересно как комфортно ли се движи, как се чувства вътре, как се усеща мощността. И все пак това е Mercedes E-класа. И съм сигурен, че със сигурност, че ще има много положителни неща около нея. Благодаря ви още веднъж, че стояхте толкова много до края на видеото. Абонирайте се за каналчето, ако не сте. И ще се радвам да напишете вашите коментари и допълнителна информация като собственици на такъв автомобил, примерно, какви проблеми сте имали. И ако имате малко повече опит, разбира се, това ще е полезно за всички ни.
Ами добре, манячета, до следващото видео. Чао от мен!